И здравейте хора, аз съм Дивака 1231 и днес продължаваме с поредицата на Банишет. И в този епизод осъзнах как се играе играта. И... Фак. Осъзнах как се играе играта и какво всъщност... Кажете го де. И какво всъщност трябва да се прави, и защо, и така, и така, и бля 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 бля, много неща. Затова, днес, ще започнем... Добре, сваляме с два другото, кое беше, горските, и тях с двама. Значи, моя пшеница да се е. Ха. Преди всичко да е за... Всичко. Вече не мога да говоря. Преди всичко да е започнал, ще направим така... Добре, другото как беше? Окей, окей, и... Един не знае какво да прави, добре, имаме 300 и колко дърва. Може малко да... Добре, сега ние сме в лятото. Това не е 8. Така. Да, правото улицата. А така Лелю Стевки работи на двората. Тук май ще ни трябва двама. Упси. Така. Добре, започваме добре сега. Много ми е странно как вълват през камъните. Как са... Вау. Вау. Добре, как са взели зелето? Зелето е тука. И се извиня, просто досът ме е запушен. Леко съм болен и... Добре. В края на лятото сме, втора година сме. Добре, какво правят толкова елати? Ей, ще ви прибия тук. Къде отива той? Верно мостът. Оле Боже. Защо? Добре, това сега направо няма да ви. Аз си пълна на малко. Тук мога да пусна. Оле, ще кихна. И не мога. Храната не е малко. Добре. Оле, не мога да говоря така със запушен нос. Защо хвърляш оръжията на земята? Защо? Няма мога... Дами господа, не знам.
Тази леля ви питрака с тия дръвчета. Да, само ябълки бойка. Добре. Още никой не го е направил. А, йо! Къде ти отиваш? Аз съм дал тук всичко да бутнат. Опа! Забравих. Няма да дам нищо да се строи. Имам и 9 деца. Добре. Имам ли хантър? Няма ми. Гледайте какво бързо. Вижте бе, вижте бе. Истински звяр бе. О, добре. Не, не, просто няма думи. А, и една новина. Значи, дами и господа, сезон 2 официално приключи на Minecraft. Ще почнем в сезон 3. Сезон 2 приключи по най-гадния начин, по който можеше да приключи този сезон. Защо ли се питате вие? И аз ще ви отговоря. Защото човек, дракона, като му изчезне и му изчезва всичко. При нас дракона е изчезнал и вече щом вляза в сървърът, сървъра не ме иска. Вие разбирате ли, мен сървърът ме пуска на Петко на моста, където съм се стъкнал. Какъв си ти? Чакай, чакай, как така не знаеш какво правиш? Вече имаме 22, добре. Да спрем се сега с коварито и няма да ни трябва човек тук. Аха. Те сега си вършат работата. Значи, буквално в този епизод няма какво да правим. Но аз ще ги поставя 10-та степен. Вау. Ай, ако да вземи тези оръжия на земята. Я, стоп. Това момиченци е на 5 години и ходи да събира камъни. Ти на колко си, бе? Това е на 2? What the fuck? Не, не, просто няма да ви тук. Айде, зимата, зимата. Бяла зима. Ни заваля. И снимам много късно и се извинявам, че няма редовни епизоди, но просто чувате как съм. Добре. Да дойдем тук на моста. Почти е завършен. Къде са всичките билдери, бе? Те работят. Работете си вашата мама. Я да ви видя с какво сме запасени. Бровинки, така риба. Палта, оле майко. Храната ни още е 520. И тези ловът при скаването. Тази голямата ферма, кога ли ще построят? Се чуда аз.
Ola sont des sept stepen. Et c'est Deska ou c'est FPS. Brat, mais Deska FPS a été bravo ou c'est Laptop a eu un chose qui vit ce qui vous met moins de crédit. Et quand avec vous, soudain. Oh, il va me pour l'instant. Dites quoi, tu chougou. Ma team. Ах, твой там мама. Този човек. Дойде с рибата да вземе дървото и изчезна. Леко подсмърквам. Добре. Сега аз ще ви говоря, докато гледа ви жалките се лека кърватата. Така. Значи на моя друг свят, в който игра, двама хора умряха. Единия ми умря в минато от камък. Камък пада върху него и умря. А втория от старост. Вече му беше дошло времето и... По-хубаво е да си направим гробище. Стига, бе. Тук ще е зелето. Тук ще е това. Добре, тук колко... Ай, моля ти са. Така. Иска да направи... А, ще да кажа хънтър. Да не, да направи за ловец. Да привигна... Ето... Ето е така. Оп. Фак. Фак. Това обхваща. Както виждате. Давай скрол. Бягай, бе. Този жълт кръг. И ако попадне животно вътре, веднага отива за месо. Витрат 5 билдера. Готово. Нещо друго трябва ли ви? Оля, как посвърхва. Не знам да сложа ли шивач. Защото по принцип като вземе това трябва да им сложим шивач. Който да им ши дрехти. Добре. Значи слагаме колкото трябва тук. Аз ще го огранича до двама. Къде, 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 ето. И... Опа, опа. Аз ще се задуша. Така, шивач къде? Ето го. Ще го сложим до... Добре. Трябва... О, мислих, че няма ми дървото, аз пък дърво камък и щях да припадна. Така. А, да, ето го! Аз съм го направил! И колко трябва да работят? Баце.
до двама давам. Значи ето защо са бавили сега. Тези бутат дърветата и ги засяват надолу. Оля, колко съм тъп, да забравих. Но просто ми излезе от умът. Добре. Иска да ви господа, често казано, и защо не знам кога ще започнем сезон 3, защото няма кой да викна. Аз пък няма. Не, че няма кой да викна, и просто, как да го кажа, като го викна и не знам. Добре. Началото на пролета сви. Иди шивач, къде? Къде си? Това си батката, иди шивач. Стига съм натискал шивото такова. Какво? Какво? Е? Значи спирави. Така. Сега да мислим от какво се нуждаем. Нуждаем се от още къщички. Да развъждаме нашите селери. Защо по дяволите това ми изчезва? Добре, аз ти знам, по принцип, ето, е това, опа, видите, е това за цветята, билки ли събира, какво прави, да мой да го сложа, точно до, форестерят. Те изчаха да направят къща и тогава ще го слуша. Уу, няма ви камък, няма ви камък, няма ви камък. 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 Ето. Така, да, ето само камък. Той ли бяга? И я види достиг на дърва за корени. Включвам ви го. И на нас и дървата ни свършват. Али бе? О, има дърво, добре. И камък има, и желязо, добре. Добре се справя. Добре, от билдъри. Готови сме. Само да видя. От какво се нуждаем? Фак. Да. Това пак да го извадим. Дали е така? Шибаме го тука и гледаме. Вау. И винаги трябва да имате 12 лейбъра. 12! Мале, не мога да говоря. 2 лейбъра. Имаме ли вече кожа? Добре, имаме кожа, пускам и човекът. Ето ги точно до вас, бе. Хванете ги, бе. Хванете ги, бе. Кой цепи дървата, бе? Цепете. Вале. Умираме, дами и господа.
обрив като кучета. О, вижте, засяват. Yes. А на моя си гопли... А на моето друго оцелявани не засяваха. Просто сякаха. И беше така. Исках само да засяват. Нищо. Нищо, разбирате ли, нищо. И сега съм го служил на едно друго място. Но я две кожи имат. И на тениска. Ое, бебе! Ое! Ние сме много добри. Е-е-е! Нямаме дърво. Е-е, не, не. Ние сме в края на пролета, дами и господа. И само да внимаваме къщи да не се подпават. Защото воля свят стана и беше много гадно. Добре, че имаме кладенец. Добре. Родило се дете. О, има порасна воде, колко бяха, не знам. Я тук само ги използваме. След две години и нощ порасни. Така да видим. Нашето население. След една година и едно порасто. Ще върши робски труд. Добре. Моля ви, пишете как... Така... Хващат през камъните. Ето! И направо с касетки. Гледайте. Три. Две. Едно. Това малкото... Видяхте ли го откъде слези? Слези отдолу. Оле Боже. Вижте, с касетка. Читари базди. Еве, дами и господа. Никой не го е започнал. Добре. И... Началото на лятото спирам селото и ще спра и клипа. Искам да ви благодаря, че гледахте. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да харесате отдолу. И да знаете, че започваме сезон 3, затова първо викам да изчакате да видите в какъв байл може да взема да строя. Да можете да давате идеи свързани с този байл. И някакво дете е пораснало. Да. Yes. И искам да ви благодаря, че гледахте. И бай-бай.